Здравейте хора, започваме един нов влог днес. Влог изненада. Защо изненада? Защо пък не? Включване от Америка. Най-добрият ми приятел идва от Америка. Емо, Мелих, Юмерка и Яворе, спокой, вие сте ми най-добри приятели. Часът е 5:10. Полета ми излита след час и половина някъде. Истински типичен селски българин. 8 часа полет до Амстердам. Той утре пристига в 2 на обяд, но какъв е планът? Нито един от другите ни приятели не знае, че той ще идва. Какъв е плана? Сега се прибирам към София. Утре отивам да го взимам от летището. През това време той ще ви влогва и ще ви държи в течение какво става от Америка. Днес е 27 декември, той пристига утре на 28, при което отиваме да се постригваме утре в София, след... Чайте, че някакъв камион тук зад мене минава. На 28, когато се пострижем, тръгваме към Плевен, защото ще ходим на дискотека, разбира се, и не трябва да качваме никакви сторита, за да не разберат другите. При което на 29 ни е свободен ден, сигурно не знам какво ще правим, ще излизаме нещо, да я знам, ще ходим по кафета, ще харчим парите, които нямаме. И след това на 30 идваме към Свищов. Трябва да стигнем първи или не знам, не съм го измислил, аз не ме би в мисленето, така че не го оставите на мен. Искам тук да се извиня публично на абсолютно всички, искам да се извиня от нашите си компании, че ги лъжа така долно. Ма, какво се прави? Всяко зло за добро... Не всяко зло за добро, ми исках да кажа, той е благородна лъжа, точно така. Тук що ми звънна той нашия от американския селянин и ми каза, че се качва на полета. Не знам дали ще ви направи някой апдейт. Казва ми, че е снимал само 2 клипа, аз го виках да снимам повече. Да, така че направо ви оставам на него, ако нещо ще ви снима. С мене ще се видите утре, така че така да е след няколко секунди. Айде! Бърз апдейт от Амстердам. Пристигнахме успешно. Полета беше окей. Няма да коментираме. Имаше пиле студия за Еманджа. И сега чакаме полета за София. Отиваме в гейта. И се надявам Никола да е станал. И да се пострижа. Както виждате, днеска съм по-адекватен от вчерашната ми визия. Да е жив. Сега тръгваме, понеже той пристига след 40 минути, имаше закъснение на полета. Трябва пак да бързаме, защото... И да ме чака на летището, а не аз да го чакам него. Не знам как ще стигна точно на време, но... Един интересен факт, оле тук на къде съм? Добре. Ние с Иво никога не сме се виждали в България. Лек проблем, след 20 минути му е чиста за фризьора. Вторият друг проблем, не лек, е, че му го няма багажа. Така, 3:22 отменихме часа за фризьор и го направихме 5:45. Приятели, загубили са му багажа. Честито на печелившите положението. Какво ще правим? Нямам си никаква идея. Просто едва сдържах смеха си. Сега мога да се изсмея? До вечера сме и на дискотека, още по-лошото, което той няма никакви дрехи. Той е мега ядосания. Мега ядосания, вижте го просто. В Парадайс сме. Нали бяхме в Зара до сега? Бяхме до сега в Зара. Уша трябваше той да си накупи някакви работи, защото му изгубиха багажа. Познайте какво стана. Той изхарчи повече пари от мен. Аз изхарчих повече пари. Той е виновен. Имаме матчинг аутфити за тази вечер. За дискотеката. Пътуваме за Плевен. Стригани. Ивайло се загубил куфара. Това е без значение, защото отиваме на Анаконда. Work and travel за 6 часа. Най-якото преживяване във вашия живот. С код Никола 25 получате отстъпка. Пахте код Никола 25. Като дойдете в Америка, ще видите Ивайло, който ще вакара с уникална кола. И ще отидем в Майами, в Вегас, и в Лос-Анджелес, и в Хавай също. Много яко. И на Бахамите на Кори. И Бахамите на Кори също, да не забравите. Да дойде на старта за 6:03. Айде, дерванци! Имаше ожесточена вечер на Сарми. Сега се правим, ходим на дискотека, в много ми се доспа.
Нека да не коментираме аутфита за Анаконда. Много е добре. Защо снимаш? Не да снимаш. За влога. Влога е трагичен в момента. Ние сме болни. Не сме болни. Който е болен психически не е добре. Защото сме абсолютни гъжанци. Кой ще яде? Аз. Брутална дискотека, даже не знам защо ще тръгваме. Анаконда е брутална дискотека. Защо ще тръгваме изобщо? Там е тук. Кой е най-бруталният град в България? Плевен. А, така. Чакай, Хора, между другото, е много студено. Сега си викнахме такси Светлина, Орион ни отрязаха. Така че ще направим една безплатна реклама на такси Светлина, град Плевен. кога ще ходим да ядем? Искам да ядем мекици. Мама каза, че сутринта ще готви мекици. В 8 сутринта ние няма станем поне в 12. Ча, мама няма стане в 8 сутринта да прави мекици. На културно мероприятие сме топът наистина в панорамата. Защо шептим? Не знам. Хора, спряни... Какво е Коледа? Я кажи Никола, какво е Коледа? Спряни някаква луда. Какво е Коледа? Какво е Коледа? Кажи на хората какво е Коледа. Какво е Коледа? Аз забравих. Не ме яд, че съм тъп, яд бе, че ви личи, разбирате ли? А раждането на... Не, какво казва ти първо? Някаква жена вика какво е Коледа и аз викам това да се събереш със семейството, семей, празник, ма тя та лудата. Вика не е това, вика това е почитането на раждането на Исус Христос. Не знам и какво ни пита второто нещо? Какво е грях? Какво е грях? И аз викам... Ми не пия в момента, който Никола ще кара айко се почна да пие. И аз викам да пушиш, да пиеш, дръпнах си айкоще пред нея. И тя вика, това ли е за вас грях? И аз викам, що? Към Биг Бен. Ето да видите плевенския Биг Бен. Правим рум тур на Плевен в момента. А това какво ви е? Това съм гледала. Не, тук. I'm турист. I'm from USA. Двете държави, в които съм израснала, са USA. и Дубай. В България си идвах много рядко, за да посетя. Cleveland, Ohio. Тук е много градско, не ме на село. Бърз апдейт, намираме се... Не слезаме, никъде отиваме. Отиваме на орбита. В Кайлъка. Където и да е това. Колес дак, че да не падне. Много мале, това ще го ударим. Анаконда беше брутална. Напихме се. Плевен в момента много ми харесва. Супер як град. И сега ще ходим някакви чукари, ще катерим. А това тук са двете сарнета. Двете сарнета. Това е паркинга на филмарите, филмарския парк. Тук си идват и... Тук идват само 06-ци с колите на бащите и на майките си, правят се на интереси, дават газ и пукат гарнетата. Много добро представяне. Понеже нямаме какво друго да правим в Плевен, решихме да дойдем на боулинг. Дойдохме в България да играем Ти не се виждаш, бе. В Америка няма боулинг. Ето я пак Герган, отново позначеница. Цели бърз апдейт от днешния ден. Станах, не сме ви влогвали нищо, но тук ще дойде куфърът на Иво през секунд. Дойдох да го взема, той се оправя и след малко тръгваме за вилата в Свищов. И те другите, между другото, може да са почти там вече, но ние сме бавни. В момента е 1 часа и нещо, така че е шанс. Бърз апдейт, пътуваме за Свищов. Дук! Тук ударихме. Това пък е вода отзад. След час и 15 минути сме там и сте има започва. Да, никой не знае. Те ще ходят да ядат боб в Свищов, не знам защо. Хора, само да ви се оплача, че ми звъннаха току-що и ми викат, бе Никола, аз мисля, че е нещо важно. Ама толкова ми звъни на мен за важни работи. И ми викат, абе Никола, според тебе ще ни стигнат ли 22 Red Bull? Сега ще да кажа каква пиклива форверка иззел Никола за 10 лева от ефтиното. 16 лева, някаква пиклива форверка. Ужас. И се пръска положението. Никелите да тропниме, да са Бога душманине.
на борови и дрова, ама те пак са тука. Не им е студено, не им дреме. Това е работа. Сто пчелички за менец. Айде, слушай! Между другото, сега чакаме всички да дойдат. Ние сме сами и другите ядат боб в свищов с наденица. И ние превземаме нови хоризонти. Добър вечер! Добър вечер, първа вечер. Събрах. Какво сме са? Събрахме се. Събрахме са. Ето, Трио комбинация. Явор къде е? Яворе! Ама не пуши в YouTube. Юмерка, кажи какво правиш? Правим тюнери, до вечера първоначално ще ядем Въглища. Като за... Като за апетайзър имаме въглища. За десерт ще имаме топли. Ей, тук с Мартина лайна. Абе ти, моята кока ще изпръскаш, погледни какво правиш. Ей, ало! Чак се погледне, аз да не съм нещо си сапал. Какво си мъж ли? Да, Намерихме кебабче холдър. кебабче холдър. е... Ох! И Юмерката отзад тук. Кажи не за влога. Аз помагах! Аз най-много! Ти не, нищо не направи! Да обясняваш кой е риба, кой кога ще си ходи и кой кога няма да си ходи, защото аз не съм жена, ти те слушам. Ти знаеш колко време духах на тия въглища? Нали ме разбра? Нали ме разбра? Дай, ходихме за камъни до Дунава, додолу. Ти какво прави? Маза си ръцете соло да мажеш кюфтетата. Кебабчетата! Има салата. Това е тази салата. Ето, приятели, ядем постно. Вечерята беше уникална. Почувствах се за малко като крава. Утре си имай масата, днеска не. Добре. Това ще го изтрим, това няма да го включим в влог. Какво слагате в каймата за кюфте? Слушам. Първо е мокра. Кимьон. Второ трябва да се стържи, нарежи кашкавал. Черен пипер. Сол, чушка и лук. Приятели, отиваме до Плевен, защото аз съм проблем на личност, нали знаете? Антонио ме кара и Юмерката и той тук, разбира се, къде без него. Какъв е проблема? Няма смисъл просто да ви разправям. А кой беше Велих? Кажеш нещо за влога. Нищо. Какъв е проблема, хора? Не мога да ходя. Не мога да си мръдна кръка. И да, малко вчера съм стъпал на криво. Какво? Моро! Какво ти селско поведение? Who's gonna know? Между другото забравих да ви кажа, че ми оправиха кръка, ходих на чекрикичия. Или както се каже, ходих до Плевен, приятели. Сега пак ме боли, но вече мога да ходя, нали по-така. Аутфитът ми за посрещането на The New Year. Искам порк. Вижте, це е един истински месохолдър. Месохолдър. Да, месо менеджер. Той е един истински българ и гледаме Румен Радев. Маликъв си червен. Нали? Ана. Не на еврото. Само лева! Само възраждане. Само възраждане. Еврич възраждане, господа. Ние сме големи патриоти. Националната ни валута трябваше да стане след допитване до народа. Но управляващите не пожелаха да чуят граждани. Браво, господине! Този отказ Ана ще свърши! 16 изстрела! Не бяха 16. Всичко ли запали?
Свилката ще каже нещо тъпо, 3, 2, 1. Има ни видео. Уния повече са купили заря. Ограничение до 150 килограма. Не тежа 150 килограма, а 82. Бърз апдейт, пропадна леглото. Приятели, положението и сте ми пълен. Ето от леглото е проблема. Както винаги, останахме най-сериозните на масата. Верно, той 6 часа трябва да направи едно кафе. Нямам батерия on the watch. В момента колко е часа? 12:30. Когато сме станали, играем активити, карти. Приятели, правим пранк на свилката. Хайде, Артур! Да, и съм в дъжим ход цигарите. И скоро ще е бърда. Явор го няма вече Рум-тур на свилката на сата. Айде, рум-тур към свилката. Браво. Две светло тела, защото няма кой да спи при мене. Тук ви седят мръсните дрехи, по-добре да гледате. Тук ти павка щайно. Това е щупеното огледало хоралата. Там ми щупеното. Дата хора. Тук има тига на 17. Какво? 17 месеца има някакви матик. Аз да чувствам да взема тук. По-тихо, защото не ни спи. Втора аз не съм идвал до тази къща. Къде е дистанционната, няма да се казва. Какво ще може? Нож! То замазане с масло. Ай, ходим нататък. Пръкът е ни нормални 20 нещо си годишни. Гърмим тенджери. Нямаме гаджета, гърмим тенджери. Шпили, бе? Няма друго, бе. Приятели, в Плевен сме. Я се снимай малко така с украста, завърти се. Оп, с общината, опа! Не, тебе е доста. Гергано, какво ще кажеш? Бързо бягай. Бягане. Не мога, Гергано, му се катих се. А тук до мавзолея да се снимаме. Малката генералша. Така, здравейте отново на следващия ден. В момента се прибираме към София от Плевен. И имаме време до утре да си оправим багажа и работите, защото поредната изненада във влога, летим към Варна на 5-ти, защото ходим на дискотека на 6-ти. Да, само аз ще си фана самолет, че отидам на дискотека във Варна. Без коментар. Тук малко, най-доброто. Така, здравейте отново, включвам ви се набързо, че съм на летището и отиваме след малко към Варна, но преди това ще пием един Starbucks, разбира се. Защото няма как да не пие Starbucks, когато не си на... Какво казах? Така, по-малко от 40 минути по-късно вече сме на летище Варна и е време да си хвана такси да отида до Иво и да ходим да ядем някъде. Мерка, имам лекции.
Айде ус! И като едни истински мои почитатели си гледам влоговете, нали? Of course. Да. Много е добре. Много благодаря. Просто без всякакъв коментар. Нищо за влога. Ела да кажеш нещо на хората. Предпоследен ден във Варна, последна вечер във Варна. Ще ходим на плаза, на кръчма и ще се разръваме. Ще хода да порева, пъша ми мине. Утре хора ще ходим, утре никъде нямаше да ходим, ще ходим към София, ама други ден сме в ритуал. Лав ли сега, ритуал ли сега? Там ще ходим на... Кой ще пее? Десита. Ще ходим на Десита. Айде, опа. И какво? What's up, guys? What the fuck is doing? He's still drunk. What's going on over here? Фуд е плодове на английски. Що talking English? Знам го. Процесор значи машина за плодове. Това за българския канал ли? Извинете, аз мислех, че той снима за английския канал. Не, това е за My American Channel. Това ще съм Sunglasses. То сте са слънчеви очила? Защото така иска. Грея? Хубави са. Достатъчно. Не ви ли Хубави са, харесват? наистина, и ви Версаче. отива. Така ми се допис Ангрия. Ще му убия. Вижте какво става. Приятели, излагах ви, това е влог от лятото, просто сега го качвам. Мале, той е луд. Приятели, дойдохме пред Варненски Александър Невски. Много хубава църква. Нали, Юмерка? Of course. Къде са гофретите? Аз тук говоря за Варненски Александър Невски, той къде са гофретите? Къде? Ще ядем в София. Те са по 9 лева. По 9 лева само от Станислав с нутела. Да е жив и здрав, фалшива нутела. Фалшива нутела. Купете си, до година пак ще има... В някакво село там не са фейк, шегуваме се. Това не е реклама, това е информация. Да, точно. С моя кот Никола. Кот Никола 25 може да си купите гофрета от Станислав. Кое село беше? Елин Пелин? Елин Пелин. Ма село ли е това? Не, това е град. В град Елин Пелин с моя кот Никола 20 до година гофретите от 10 лева стават на 9,80. Да, 25 лева. цента. Каква лева? Евро бе, евро! Гофретите стават на 10 евро. Така хора, в момента си Умерката пие майна здраве. Това е соко чабълка, разбира се. Емо също пие с нас. Емо пие с нас също, ето му. Също така забравих да кажа, че след час и нещо сме на кръчма и после на дискотека. Хайде. Да, приятели, в момента носим поръчки. Тимата да пати с пак се събрахме. Хора храната ми. За първи път ще участвам в бок. Айде на здраве. Айде. Свирина како един кьочек. Да го изиграя. Яша Фончо! Здравейте, Варна! Тук за малко ще спра клипа, само защото от YouTube да не ме хванат, че им използвам музиката. Бла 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 бла. И за последен път спирам клипа, за да не ме хванат. Здравейте, Варна! На моето участие! Така, приятели, прибираме се от плаза в момента. Колко часа? Не знам, няма си 4-3. 4-3 минути. Прибрахме си виската, само да кажа.
Сега Red Label, ама първото беше Джони Уокър черно, но Red Label, защото сервитьорката иска да ме измами, искаш да вземеш черния лейбъл, не викам не, червения лейбъл. Еле е седнала на една палета. Виж са, аз му съм пиян, но винаги влогвам. Ама ти кога снимаш, защото аз много неща казах. I'm a little bit drunk. But it's okay. Никола? Да. Добре съм, щом снимам. Добре, Jutре в... 4:30 сме имаме полет за София, защото сме Бановски. В момента е 5 сутринта, в 4:30 ни е полета. Верно ли точно? Да. Край. Стигнахме. Ама, ние вярваме ли трябва да в 3 сега сме на летни? Ние в един следобед трябва да сме станали. Точно така. Как знаеш? Много динер ядахме, човек. Хубаво мляко. Мога ли да пия? Както знаете, ние сме много оборотни. Сега се прибираме към София. Хайде! Между другото, забравих да ви кажа, че ние дори още не сме яли. Правим детокс, пих матча с пистачо. Ти какво пи бе? Някакво лате там. Макиато с пистачо. Айде, Плаза, чао! Довиждане България, здравей София. Здравей София. Не знам къде отиваме. Мога че купил с метро. Чакам марафак. Така, приятели, сега сме в... да. Така, както казвам, чайте, че дойде сервичорката. В 35 сме, после ходиме в ритуал. Може ли интернет? Дай сега, чакай. Чайте, че ми искате интернет, тук е един просък. Това е за влога. Американска музика. На тази American Music. Я да светнат адка. Хайде на здраве. Дай някакво по-попила. Някакво по-попила. Иво? Аре. I said yes! Хасан! Окей. Сега, приятели, бутаме в момента колата на Марта, защото не пали. След ритуал много добре. Не мога да запаля. Не мога. Не мога да запаля. Давай! Айде! Така, приятели, справихме се. Кога ще му опити? Кой не знае София? Еми горе-долу я знае. Не знае, той е баба си. Така, хора, здравейте от The Next Day. Да, живи сме, на Витушка сме. Мале. И какво да кажеш? Той този влог направо вече, кажи нещо на Кардарашки. Аз съм агнеста водата. Този господин ютубър не му знам името, моля ли си стрей канала? Защото толкова глупости слушах за 2 минути. Съдбина Crosswalk. Слушам 25 минути как говоря някакви простоти. Включвам се извънредно в 4:20 сутринта. Аз още не съм си лягал, той спатова малко. И отиваме след малко към летището, защото е време да си ходя на село. На летището сме в момента.
Ама просто... Така, току-що го оставихме на летището, прибрахме се. Това аз нямам какво повече да кажа, хора. Това беше влога. Мерси, че го гледахте. И така завършваме. Успяхме да пристигнем в Америка благополучно и успешно. Всичко беше окей. Поздрави на България Air. Всичко хубаво пожелавам на тях. Само един съвет. Не дей пътувайте строителна седмица с тях. Пътувайте към обяд. Те строителна седмица са станали още и не знае къде се намират. И за това са малко по-бавни. Но успяхме да се спуснем единия полет. Прекачихме на друг. Седях 8 часа в Ню Йорк. И се прибрах в Охайо в 2 през нощта, но това е без значение. Успяхме да пристигнем. Тъпо ми е, искам да се прибра в България вече. И така, но това е. Живи и здрави и лято пак, може би. И да ни последвате в Instagram, разбира се, и мен в TikTok. Пичка ти урдер, текила държаци. Айде, ходите баджаци. Пичка ти урдер, текила държаци. Айде, ходите баджаци.